Сега ще ви покажа един трик за създаване на повтарящи се фонове. Първо ще създадем нов файл 500 на 500 пиксела и едно малко квадратче в нов слой, черно. Като малкото квадратче ще го направя на Smart Object. Сега ще влезна вътре в Smart Object-а и ще надраскам една линейка от сорта. Записвам. Връщам се в този файл. Тази линейка ще ми помогне, за да се ориентирам, когато завъртам квадратчетата. С стрелките премествам по един пиксел. Ще фана тези 4 слоя, които направих, и ще им дам прозрачност 50%, като ги фана след това всичките, клонирам и завъртам на 45 градуса. Докато държа Shift и завъртам, избирам ъгли, които са кратни на 15. Сега ще фана всички слоеве и ще ги групирам. След това ще клонирам цялата папка. И след това и четирите. И още веднъж. В зависимост от колко ви е добър хардуера, може да го направите колкото искате, повече или по-малко. Мисля, че много стана вече. Ще ги изтрия тези. След което ще ги извада с drag and drop отстрани. Сега, интересното, което е, че всеки път, когато пипвам в този файл тук с Pencil Tool, чертая пиксел по пиксел, като дам Ctrl Save, файлът тук трябва да се обнови. По този начин може да изиграем различни варианти, докато получа нещо интересно. Както виждате, получават се много интересни фонове с този трик. Както разбирате сами, ако ги завъртите по различен начин и ги подробите по различен, ще се получат съвсем различни ефекти. Сега, след като си харесвам някои от патерните, това може да се каже, че се нарича патерн, ще влезна в този файл, ще избера всички, ще дам Layer Merge, за да мога вече съвсем лесно да го копирам, без да изисква каквато и да е мощ от компютъра, и да получа моя фон. Като този фон мога да го отсветявам или да му намаля прозрачността, за да не е толкова силен. Нека се върна малко назад, преди да го изтрия, да ви покажа как може да направим нещо с цвят. Използвам RGB пиксели. Понеже когато се съберат заедно един до друг, те би трябвало много да дадат сив цвят. Само че не е когато са толкова много едни и същи един до друг. Да, сега стана
почти сиво, въпреки че има и всички цветове вътре, които зумите могат да видите. По този начин може да получите много интересни фонове, не само за web, а и за print. В природата навсякъде има повтарящи се патерни, рекурсивни, така наречените фрактали, като по този начин получавате нещо подобно. Това беше за този урок. Надявам се, трикът ви е харесал.